Bravo!
Бобе да дойдем да ме гушнеш малко да. Докато е по дома. Ела при мен. Тя мене ме мрази. Ела при мен. Страшно,
Този е червен. Червен часовник, но е ръката до тялото го заеби. Он още един метър. Ало! Ало! Мога, да? Ръката му до тялото. Не е панало. И днеска няма да поговорим. Добре, след мъничко идвам пред вас. Сега да разбирам, да е панал топката. Опчика, да, панал топката. Добре. Изкарайте го оттам, бе! Балю, балю, балю! Джори, иди ги врува напред! Аз не го засада! Как се зрикота? Айде, айде, айде!
Fjuler! Кой да подаде, никой не дръпна с него. То трябва да се мисли малко. Виж, Абриано, ще видим му е такова. Некога. Браво, Малино! Ще гърна на тоя фичицето, братърчето. А, той не знам дали се чува. Чувате ли? Те вярвам, че са му някакви гуми няма. Браво! Давай,
Десетата част нещо. Но, ако ме тук, вие сме тази вторик. Да, беше и стоп. Текщо на три на два. Жоре, аз не го застана, Жоре! Ето! Са там този път, бе! Айде, бе! Да, там! Айде, бе! Айде! Ali, bem o bicho aqui para se dar isto. Там бяха на защитник, до къде го докарах. Лела!
Pa gledaj me, mače, ne znam. Mamo! Mamo! Това беше грубо. Кой е баща му? Ма не го познам. А там защо се? Много се знам да го
Е, змори се. Мара бе, докторе, то че му мине. Обръщай! На дуспата! Тук е направи за артикът, че от цигари от нервите.
Все, как я не видела, да боже, как я зову.